Това е една въдичка косатка. Около 1000 вата е. Дори малко и повече. Тя е малко по-силна от предишната ни въдичка, която се казва пък Shark. Значи включил съм тук едно 500 ватово. Тук искам да се види това 500 вата. Ако се вижда, да, ако се не вижда, здраве. Така. Сме включили като твар, просто за да демонстрираме как работи. Работи с кабелче, то се включва ето тук. Така. Включваме и започват да мигат тия два диода, които определят ширината на импулса. Това ще го демонстрираме после и като светнем. С този пък, с това ЦК ключе всъщност, така наречени от много колеги шок и ужас, ще го демонстрираме и него. Нека да видим как работи. Натискаме. И тя почва да мига в определен так кружката, а във водата определени импулси. Нека ги увеличим малко. Или пък да ги разширим. Има и още по-широка бленда. А за тези, които искат сами да определят нещата, или така наречения шок и ужас, натискаме копчето, държим, свети колкото си иска. Пуска. Това е един много мощен импулс във водата, трябва да се внимава много. Пак ще натиснем, пак да се разбере. Няма опасно да прегрее въдицата или нещо от този род, всичко това е защитено много добре. Какво искам да обясна друго? Напоследъка много дисплейчета се слагат, говори се за честоти. Значи, нека обясна нещо. Тук имаме импулсен трансформатор и посредством едно генераторче от правия ток се прави променлив, който пък се изправя после, за да излезе тук отзад плюс и минус, нали? За кепа и за дъното. Не знам за какви честоти се говори и така нататък. Единствено може да говорим за ширина на импулса, или дълбочина на импулса, или честота на импулса, или с други думи, мигането на лампата или напрегността на полето във водата. Така че всички тия дисплейчета, дето изписват кит, слон, тиранозавър, рекс, мерлуза и не знам какво, това са абсолютни глупости, защото не бием телеграми на рибите. Не бием телеграми на рибите, коя да дойде и коя да не дойде. Просто пускаме ток с определен импулс, тук, както казахме, продължителност, времетраене и оттам нататъка всичко е ясно. Аз не виждам какво друго мога да кажа, още един път ще демонстрираме. Значи при тази дълбочина на импулса натискаме, светка лампата, гасне. Или с други думи, получават се изпразвания електрически във водата, които при тази чистота тук така горе-долу зашеметяват рибата. Ако искаме да ловим по-сериозна риба на по-голяма дълбочина, включваме и държим колкото си решим ние. Пускаме, включваме. И така нататък. Може да се говори много, те най-различни теории, люспести, безлюспести, пълни глупости. Така, това е. Като приключиме, изключваме от акумулатора, който е акумулатор за кола. Сваляме си, навиваме си копченцето, за да може никой да включи или изключи въдицата, без да я наблюдаваме. Прибираме я и сме готови. Благодаря.